шампионско равенство. Пряк сблъсък между първия и втория в класирането. Матч, който завърши 2-2. А тук насетне в следващите 90 игрови минути, дами и господа, погледите ще бъдат изцяло вперени в това, което Локомотив Пловдив и Левски са ни подготвили. Какви резултати постигнаха двата отбора преди седмица, ако върнем лентата в първия кръг от плейофите в тази зона на първата шестица, то Локомотив Пловдив тотално разочарова в Разград срещу Лудогорец. Загуби с 0-1, а разликата можеше да бъде дори още по-сериозна. Мача, в който тима на Александър Томаш, нито веднъж не застраши вратата на съперника. Сега Уелтън с първи шанс за Левски, възможност, която обаче е пропиляна. Който обаче крилото на сините не успя да превърне в гол. Тук скоростта на Уелтън беше определяща, затова той да си осигури. Категорично можеше да отиде и в двете посоки. Левски тогава пропусна няколко много добри положения. Днес, казано с други думи, предстои да видим дали сините са си взели полуките от въпросния двубой. И тук още веднъж Роналдо обстрелва вратата на Илко Пиргов. Поред съдийското отсъждане ще последва корнер, иначе отличен контрол. Много добро поемане от страна на Роналдо. Трудно от този ъгъл, струва ми се, можеше да порази вратата. Да тръгне на рейд срещу Патри Габриел Галчев. Сега обаче Левски отново в предни позиции. Велин Попов, а в ляво от десетката на сините абсолютно сами са Цунами и Уелтън. Сега вече топката евентуално може да стигне до Цунами, който пробва с глава да я свали към Рикардиньо. Между другото, за всички тези положения, които от началото на матча Левски успява да създаде. Без значение с кого си партнира в отбрана Сонко Сундберг. Поне по мое мнение се получи комбинацията на домакините. И сега Рикардиньо, в случай, че стигне първо до тази топка, тя може да порази целта. Не! Този изстрел на бразилеца минава в страни от вратата на Илко Пиргов, само че тук има сигнал. Томаш залага на Димитър Илиев като човек, който да застане на върха на атаката. То това води до малко по-разнообразен Локомотив Пловдив в предни позиции. Тук Матео засилва с впечатляваща работа и хубави финтове, които му осигуриха по-добра позиция спрямо Цунами. Каракашев. Тук ще има жълт картон със сигурност за дефанзивния хаф на Локомотив Пловдив. Беше затворен от Рикардиньо и включи в разиграването и Илко Пиргов. Хорхе Сегура сега. Джовани. Добро първо докосване, след което успя да включи в атаката и Джовани Трупе. Че в полза на домакините, въпреки желанието на Роналдо. Той не беше съгласен с отсъждането. Пьер Зебли. Авантаж. Бабакар Дион. Един на един срещу Цунами. И изстрел на Бабакар Дион. Неточно встрани от вратата. Изчакал, гледа се за най-добрата опция, след като нямаше полузащитник на Локомотив, който да се предложи. Комбинира Силко Пирков. Сега обаче възможност пред домакините. Бабакар Дион с изстрел. Право в ръцете на Пламен Андреев. Там Кристиан Димитров сигурен при борбата за висока топка с Димитър Илиев. Филип Кръстев наскоро успя отлично да премине покрай Пиер Зебли, който сякаш навакса изоставането си. Вижте къде в момента е Джовани. Като партньор на Мартин Паскалев. В сърцето на отбраната на Локомотив Пловдив. Илко Пиргов сега трябва да внимава. Между двама футболисти на Левски е поставен Илко Пиргов. Това се води, т.е. това доведе до грешка и Кардино се разползва. Левски открива резултата 1-0 за сините. Ето че тук пресата на Левски. Ето тук сякаш още с първото докосване трябваше да търси пас в предни позиции или просто да изрита топката Илко Пиргов. Може би тя обаче не беше достатъчно удобна, за да предприеме подобен ход. И ако успя ето тук да елиминира Уелтън, то след това Рикардиньо успя да се ориентира по възможно най-добрия начин. И така Левски вече напред в резултата. Локомотив Пловдив, Левски 0-1. Попадение на Рикардиньо, който вкарва във втори пореден двубой.
Сега Локомотив Пловдив ще трябва да търси отговор на предизвикателството. Такива грешки обаче при разиграването на домакините могат да струват скъпо. Уелтън наскоро с бразилеца вече в наказателното поле смени посоката на движение и премина покрай двама в средата на терена. Много по-добре функционират Филип Кръстев, Андриан Краев, Ивелин Попов и в двете фази на играта. Прибавям активните Роналдо и Уелтън. И да, окей, гола дойде след неточност при разиграването на Локомотив Пловдив и пресата на Левски, която ще дори може би видяхте в този кадър при повторението, как главният рефер се обърна, за да види дали точно Пиер Зебли е човека, който извърши фала. А тук Ивелин Попов покачва аванса на сините. Левски вече води с 2-0 и Ивелин Попов се оказа най-съобразителен при това разбъркване. Се превръща в далеч по-комфортен сега. Тук обаче въпросът е дали в момента, в който топката беше изпратена към вратата на Илко Пиргов, Ивелин Попов дали не беше в положение на засада. Андриан Краев обаче беше намерен с подаването на Филип Кръстев. Да, попадението остава. Станислав Тодоров посочи центъра, играта е подновена, а това се случва вече при резултат 2-0 в полза на Левски. Уелтън. И финто е на бразилеца. Изстрел в близкия ъгъл, който в случая е покрит от Илко Пиргов, само че е опасно стъп. Край на първото полувреме. След едно полувреме игра Локомотив Пловдив и Левски се оттеглят на пауза. Изпратихме в историята едно първо полувреме, което мина под тоталния контрол и доминация на сините. Сега, когато началото на второто време вече е дадено, Левски има 2 гола аванс в резултата. 2 попадения осигурени от Рикардино и Ивелин Попов в разстояние само на 6 минути. Второто повреме започва и с смяна в състава на домакините. Вместо Георги Каракаши в игра се появи Петър Витанов. Петър Витанов, който тази вечер записва на практика своя матч номер 100 в елита на българския футбол с екипа на Локомотив Пловдив, така че юбилейно участие. Да спре крилото на сините. Много бързо, много скоро след това Левски отново си върна притежание. Димитър Илиев отново. В момента на върха на атаката за Локомотив Пловдив Петър Витанов. Бабакар Дион. Се за капитана Димитър Илиев, който разпределя за Матеус да силва тук. Краев. Комбинацията е с Ивелин Попов, който търси подаване в предни позиции за Рикардиньо. Още веднъж Рикардиньо до последно преследваше Илко Пирков, поставяйки го под напрежение. В случай обаче опитният страж не допусна неточност. Бабакар Дион. Смени посоката на движение. Димитър Илиев пробва подаване, след това се подхлъзна. Матеус да силва, точно в момент, в който Старуми се търсеше да нанесе завършващ удар. Бразилеца загуби контрол. Сега ясно е, че от тук насетне и обстановката, обстоятелствата, при които ще трябва играчите на двата отбора да се изправят предвид силния дъжд, който се изсипва. Ще ги затрудни допълнително. Ще стане малко по-сложно. Край на матча за Христо Иванов. Втора смяна в тима на Локомотив Пловдив, а в игра влиза Ерик Сорга. Сонко Сунберг. Ивелин Попов, отлично взаимодействие между Попов и Филип Кръстев. Филип Кръстев пробва наскоро да нахуе в наказателното поле, беше затворен в сетния миг. Превъзходно докосване. Търси по диагонала Бабакар Дион, безкрайно неточно, топко, което безпроблемно стигна до краката на Цунами. Уелтън. Well,
отлична работа на Матеос да Силва, крилото на сините. Пиер Забри обаче тук сбърка. Ивелин Попов отне. И пак Уелтън. Изстрел на Уелтън. Спасяване на Юко Пиргов. И сега вече от втората си реакция, от втората си намеса, Пиргов успокои ситуацията. Джовани. Отлично разиграване между Ивелин Попов и Уелтън. Топката пак е към бразилеца, той е в наказателното поле. Уелтън! Градата спасява Локомотив Пловдив. Ето го момента, в който Ивелин Попов се разписа, покачвайки аванса на тима си на 2 гола. Ивелин Попов не беше вкарвал в лигата от 19 март, когато се разписа във вратата на Арда при успеха с 3-0 в Кърджали. Край на матча и за Уелтън. Силен двубой за Уелтън. Да, не успя да се разпише. Джевател Джимили. Има нарушение срещу него от Димитър Илиев. Буквално в последните секунди на добавеното време. Матеос да Силва. Набра скорост тук. Тесния край защитник и превзе доста терен. Сега с пространство пред Джевател Джимили. Възможно за Левски. Джимили и изстрел. Много неточно. Джовани към Петър Витанов. Добро движение без топка на Петър Витанов, а Хорхе Сегура пробва да завърши. Изстрел, който срещна тялото на Кристиан Димитров. Грешка на Хорхе Сегура. Филип Кръстев, възможно за Левски. Топката завършва вратата. 3-0 за сините. Непростима грешка на Хорхе Сегура, която просто изпрати топката в краката на Филип Кръстев, а оттам насетне полузащитника на сините. Оказал се очи в очи с Силко Пиргов, нямаше никакъв проблем да го преодолее. Е обратно в игра и обратно сред голмайсторите. Елементарни грешки от Локомотив Пловдив днес. Това важи за първото поведение, което домакините допуснаха. Важи в пълна степен. И за този трети гол, който Левски реализира. Грешките на Локомотив Пловдив са едно. Разбира се, на практика двата отбора ще запазят позициите си с тази разлика, че Левски не само, че ще стане на 3 точки от ЦСКА 1948. Междувременно жълт картон за Джевател Джимили. Джовани. Хубаво изпълнение на Джовани, което предизвика намесата на Пламен Андреев. След това Димитър Илиев се опитва да върне напрежението. Изстрела на Матеос да Силва срещна тялото на играч на Левски. Претенциите са за игра с ръка. Нищо подобно според Станислав Тодоров. Така или иначе обаче още веднъж играта е спряна. Този път Асен Чандъров с нарушение. Александър Томов ще пусне в игра две от младите момчета, с които разполага на резервната скамейка. Две момчета, които са юноши на Локомотив Пловдив, Иван Михайлов и Петър Андреев. Оформя резултата такъв, какъвто е към момента. 3-0. За сините. Димитър Илиев! Това можеше да бъде брилянтно изпълнение. Не беше обаче никак далеч от истината капитана на смърфовете. А чисто технически. Адриан Краев се подхлъзна и въпреки това успя да спечели топката. Рикардиньо. Успя да премине. Адриан Краев.
Кардиньо е човек, който постави Левски на пътя на очертаващата се победа. С гол, който падна в 35-та минута, Рикардиньо се възползва от тази неточност на Илко Пирков. Три минути минимално добавено време към края на тази среща. Тук като край на развръзка всичко е ясно. Отличен пробив на Петър Андреев. Много добра крачка, която отвори. И си свърши работата абсолютно професионално. Не срещна абсолютно никакви затруднения. И си тръгва с победа 3-0 срещу Локомотив Пловдив. Поведенията реализираха през първото по време Рикардиньо, който реализира своя 7-ми гол през сезона.